Енергопро въведе система за известяване за предстоящо спиране на електрозахранването с нова дигитална услуга. Енергопро вече предупреждава по имейл своите клиенти за планирани прекъсвания на електрозахранването. Известяването е част от инициативите на компанията за дигитална трансформация и автоматизиране на все повече услуги, от подаване на сигнали за аварии до проследяване на потреблението и плащане на сметки. Целта е да се улесни планирането на ежедневните дейности, особено когато става въпрос за работа от вкъщи, грижа за деца или използване на електроуреди. Така потребителите могат да се подготвят предварително, без да бъдат изненадани от спиране на тока. Уведомленията са персонални за всеки клиент спрямо неговия имот. Известията са в реално време при планирани ремонти. В тези случаи потребителите получават директно съобщение на имейла си. Новата услуга е напълно безплатна и е продължение на усилията на всички дружества от групата EnergoPro да улеснят клиентите с предоставяне на достъпни начини за получаване на информация и услуги. EnergoPro препоръчва на битовите и бизнес клиентите да актуализират имейла си на следния линк: https://update.energopro.bg или в центровете за обслужване на клиенти. Дигитализацията в услугите и улесняването на достъпа до информация се планира и реализира в последните години с устойчива перспектива за максимално доближаване до нуждите на клиентите на EnergoPro. Компанията ще продължи да следи най-важните тенденции в цифровизацията и ще разработва и внедрява дигитални решения с цел оптимизиране на услугите и улесняване на клиентите. За повече информация посетете официалния сайт на